Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад. Добро утро, Северозапад продължава. Ние продължаваме с темата за 220 000 лева. Нека да изясним до край къде са тези 220 000 лева. Стигнахме до там, че фактури липсват. Още веднъж ще кажа, че тези средства са целеви. Процедурата е следната. Във връзка с решения на държавното ръководство или във връзка с законодателството се подпомага по определен начин определено действие. В случая говорим за подкрепата, която е към транспортните фирми, осъществяващи транспорт по нерентабилни маршрути, така да кажа, и за училищата, които осъществяват транспортна дейност във връзка с безплатното пътуване на деца и ученици. Тези средства се определят по определен начин, по определени правила. Доказват се с разходно-оправдателни документи. Пристигат от централния бюджет, общината, институцията, която ги разпределя и осъществява пълният контрол и изпълнение на съответните правила по събирането на тези документи. Така че не само 220 000, повече средства. Не мога точно да кажа всяка година, защото аз преди рекламите това исках да обясня. Всяка година ние сме правили всичко възможно и сме изпълнявали този механизъм, за да подкрепиме превозвачите, защото това на тях им се полага и в крайна сметка е една помощ за бизнеса, те да не са на загуба. Същото и за училище. Средства са дошли от централния бюджет, общината ги е разпределила и тези средства по направление са отишли към съответните транспортни фирми или към съответните училища. Сега се откриват някакви недостатъци или нарушения и се оказва, че те трябва да се върнат. Кой е неправилният подход в случая? Първо, внушението, че общината трябва да изплати тези средства. Те не са общински, не са от общинския бюджет. Дошли са от централния бюджет, част от тях се връщат заради това, че има нарушение или недостатъци. Защо тогава не казват, че трябва общината да ги върне и от техния бюджет? Предполагам, че това го казват в смисъл, че ако превозвачите и училищата не възстановят средствата, тогава общината трябва да върне в централния бюджет от общинския. Но това ще му обърна внимание малко по-късно, за да, нали, вървиме в една последователност. Само да отметна, че всяка година от моят мандат ние провеждахме необходимите неща във връзка с този механизъм, за да подкрепяме местния бизнес и училище. Сега, в края на годината, превозвачите, транспортните фирми не са получили нито един лев по този механизъм. Правилният подход в случая, когато е започнала проверката, да бъдат осигурени необходимите документи, липсващите. И възниква въпроса, и аз го задавам чрез вашата медия към община Видин, как така 2017 година са били на лице всички тези документи, за да се отпуснат средствата, сега 3 години по-късно липсват документи. Липсват фактури на фирми, а представителите на фирмите твърдят, че те са ги предоставили на общината. Добре, какво значи това, че някой не си е свършил работата и е занемарил... При всички положения има някой, който не си е свършил работата. Документи, които... В това пресъобщение, което вчера общината публикува, по-надолу се цитира новото ръководство. Аз мисля, че крайно време да това определение ново ръководство да не се използва. Близо година стои все новото ръководство, което все няма опит и за нищо не е виновно. Нека да, в крайна сметка, да... Защо? Още един въпрос, който е актуален. Защо след като е проведена проверка, имало е възможност по време на проверката да се възстановят липсващите документи, а в последствие се дадат предписания и срок за изпълнението на тези предписания, защо това нещо не е изпълнено и да не бяха наложени тези санкции и сега представителите на фирмите и училищата в община Видин да се налага да връщат пари, които те реално са изразходвали за транспорт и са на загуба с тези пари. Това е правилното поведение, отговорното поведение. Виждаме в финала, който е посочен, освен, че
задължително съм цитиран аз, както нали, казах преди малко, хората много добре знаят кой е бил кмет 2017 година, но има още едно изречение, в което едва ли не тези средства сега общината трябва да ги върне, а те са щели да бъдат в полза на хората за по-добър начин на живот. Да, ние чухме от деве госпожа Борисова обясни, че тези пари са щели да отидат за поддържане на градинки, на детски площадки и така нататък. И сега тези пари трябва ако да отидат. Ако говорим за целевите средства, те не могат да отидат за подобно нещо. Те затова се наричат целеви. Те са били категорично за подкрепа на транспорт, на транспортни дейности. Ако говорим за средства, които ще възстанови общината от бюджета поради обстоятелството, че действително представителите на транспортните фирми, така с които разговарях, казаха, че не са съгласни да бъдат ощетени по този начин. И най-вече, както казах, че те са платили ДДС на тези суми. Ако се възстановят от средства на общината, е как да не отидат за хората? Ами, тези, които работят в транспортните фирми, те не са ли хора? Ами учениците и децата от училищата, за които са разходвани средствата. Допуснати са грешки, допуснати са нарушения. Тук трябва да се съсредоточат и евентуално да не се допускат и да не се повтарят в бъдеще време. Това е важното, което да се прави, а не да се изпада в една роля на жертва едва ли не. Ние, новото ръководство, не сме виновни, ще бъдат ощетени хората. Повтарям. Тези хора, които са в транспортните фирми, които работят и са получили тези средства, училищата, които трябва да връщат 118 000 лева, те не са ли хора, не са ли граждани на община Видин? Това е същественият въпрос. Пак се минава в някакъв обяснителен режим, който го наблюдаваме постоянно. Даване на обещания, нищо не се изпълнява в последствие, а в крайна сметка се търси някой друг виновен. Аз много често съм правил определени анализи и подобно поведение мога да го определя само като неморално. Такива хора не само, че нямат морал, те нямат и срам. И за да оправдаят своето бездействие, своята некомпетентност, явно в желанието си за лични намерения как да ги осъществят в бъдеще време, те в последствие не защитават обществения интерес, а именно фабрикуват лъжи, фалшива информация, фалшиви новини и се опитват да правят внушения. Добре, имаше коментари в социалните мрежи, че докато сте бил кмет, вие сте раздавали пари на приближени хора до вас. Как бихте коментирали това? Както същото нещо, което го коментирах при предишното участие при вас. Някои си позволяваха да говорят, че като кмет съм откраднал пари. Такива хора, когато имат информация, да предоставят документи и да се обърнат към компетентните институции. Ако имат нали, куража, нека да излязат и с лицето си. Не, че ги заплашвам по някакъв начин, но в крайна сметка аз съм човек с много силно чувство за справедливост. И мисля, че така трябва да бъде. Ще се потърся правата по съответния ред, както в момента водя дела срещу някои общински съветници от предишния мандат. Добре, ами това с въпросните 220 000 лева и това, че е цитирано вашето име, не е ли намек за същото, което коментираме? За това, че сте раздавали? Не намек, не само намек, а опит за внушение. Пак го повторя. Значи никъде не се казва, че аз съм откраднал на тия пари или съм ги раздал на приближени до мен хора, а се казва, че 2017 година съм бил кмет и в последствие следващото изречение, че поради някакви други нарушения, новото ръководство, вече година след изборите още е ново, новото ръководство, явно, когато е ново, се счита, че това е в някакво съзвучие с безопитност, безопит още. Това също го чуваме. Новото ръководство едва ли не е потърпевшо от грешки и нарушения на някой друг и вместо тези пари да отидат за хората, отиват да се върнат. Като че ли преди това тези пари не са отишли към хората, аз съм си ги прибрал в джоба едва ли не. Добре, според вас до кога ще продължава този оправдателен режим с бившето ръководство? Вероятно още 3 години. Ако евентуално това ръководство изкара пълен мандат. Не виждам нищо друго. Свидетели сме на това, което се случи. Отново повтарям. И внушенията, които се правиха за
тези 7 милиона ще бъдат изгубени за пречиствателната станция и упражненията, които се правиха за корекциите за европейските проекти. В последствие започнаха да говорят, че аз не съм оставал пари, а имаха преходен остатък близо 1 милион и 800 хиляди лева. Нанесоха вреди на всички нас и на общината, като провалиха финансово-оздравителния план. И това беше причината общината да не получи никакви допълнителни средства в края на 2019 година. Беше изготвен и вкаран в Общинския съвет един вреден за община Видин бюджет и виждаме какви са резултатите, особено в сферата на спортните клубове и спорта, където така пред приключване и закриване са емблематични спортове като футбол и баскетбола. Няма ги местните инициативи, няма културни събития като оперите и балетите. Добре, чухме от госпожа Борисова преди малко в нашия телефонен разговор, че тези пари ще трябва да се върнат от транспортните фирми. Тези фирми обаче ще могат ли да върнат тези средства? Еми, една част от тях вероятно не. Те са ги разходвали, формирали са работни заплати на базата на това, което са получили. Това ще бъде един труден момент за тези транспортни фирми. Как ще се случат нещата? Аз също не мога да говоря. Но ви казах, че към мен се обърнаха част от превозвачите. Явно за това ни беше обяснено, че ако евентуално те не могат да върнат тези пари, общината ще трябва да поеме финансовата част и оттам бюджета за кой детски... Кой го обясни това? Госпожа Борисова. Госпожа Борисова компетентна ли е по финансовите въпроси на общината? Тя, доколкото знам, е заместник мет по хуманитарните дейности и социалната политика. Нали се направи тъй нареченият и широко рекламиран от доктора мощен финансов център или нещо от този род? Има заместник кмет по финансите, има директор на дирекция, това, което в моя мандат го нямаше. Щом като е казала, че общината ще връща от бюджета 220 хиляди лева, нека да ги върне. Да ги върне и да облегчи положението на транспортните фирми и на училища. Как ние връщахме 21 милиона, които бяха задължения от предишен мандат, от предишни мандати. И сега не прави чест да се говори по този начин, защото всички тези, большинството от тези участници в ръководство на общината бяха определени фигури в предишния мандат. Доктор Цветан Ценков беше заместник кмет по хуманитарните дейности и социалната политика, ама билото 2 или 3 месеца, ама дали са го изгонили, дали сам си е тръгнал, това си е лично негова драма. След това госпожа Борисова става заместник, ме взема тази позиция. Разбирам това, което искате да кажете. Добре, нека да преминем на следваща тема. Миналото заседание на Общинския съвет, където се появи информация за незаконно взети решения. Разяснете малко повече за това. Аз мисля, че именно появяването на това прессъобщение вчера е следващата цел, с която се цели да се отклони вниманието на видинчани от безобразията, които се направиха на предишното заседание на Общинския съвет в петък, 2 октомври. Ще обърна внимание на следното. Прави впечатление на всички общински съветници, че вече предложенията все повече не се изготвят изрядно. Липсват необходими документи, които, нали, трябва да са като приложения, за да дадат яснота на общинските съветници и на гражданите, защото те са публични, за съответното предложение, какъв е неговия смисъл. Допускат се грешки или може би нарочно се залагат някои неточности и нередности в изготвянето на тези предложения. Едно такова предложение беше във връзка с изготвена пазарна оценка, която не съответстваше комплекта документи в съгласно формата, която трябва да бъдат. И Общинския съвет го приема това за техническа или фактическа грешка. В крайна сметка не е от компетентността на общинските съветници да променят оценка на лицензиран оценител или да се произнасят по нея. Но ще обърна внимание на две предложения. Първото предложение беше за информацията, подготвен от кмета на общината, за изпълнението на бюджета на общината за първите 6 месеца на 2020 година. Преглеждайки
приложените таблици и писмените записки и обяснения за изпълнението на бюджета по съответните параграфи и функции, направи впечатление, че първоначалният план, първоначалната стойност в началото на година на приемането на бюджета е грешна. Имаше много грешки, които бяха допуснати в обяснителните записки във връзка с поеманият дълг от община Видин. Затова зададох въпроса в залата: някой знае ли колко е бюджета на общината прият в началото на годината? Вие няколко пъти го зададохте този въпрос. Няколко пъти го зададох, дори го зададох конкретно към заместник кмета по финансите, госпожа Лива, която в последствие, когато трябваше да се отговори, не беше в залата. Та отговори някой от служителите на общината, от новите служители, госпожа, която не познавам, и тя даде грешни данни. Затова аз обясних на общинските съветници, че това е документ с невярно съдържание и не може той да бъде прият. Въпреки това, съществуващото мнозинство, което както беше разисквано и от други общински съветници в началото на заседанието, какво представлява група СДС ГЕРБ в общинския съвет и как се явила на изборите, кой е заместник-председателя и други подобни въпроси, които вълнуват днес само общинските съветници, но и гражданите. Да, но защо вие трябва да ги запознавате, че бюджета не е истински? Те не трябва ли да са запознати с това? Еми, трябва да са запознати, но това показва липсата на експертност, липсата на капацитет. Сега всички знаем, че бяха освободени значителен брой служители от общината, хора, които бяха с опит, които бяха експерти в своята област, които са работили не само с мен, а са работили с много кметове преди мен. Те бяха освободени по определени причини. На тяхно място са назначени други, естествено. Както и се създадоха и други позиции, други длъжности. Четирма вече заместник кметове, един от който заместник кмет по финансите. Добре, дори да искаха да имат заместник кмет по финансите, в крайна сметка да бяха трансформирани, нали, ресорите. Община Видин, поне аз доколкото знам, назад във времето, особено след 90-та година в демократичната ни история, новата ни демократична история, е била с трима заместник кметове. Назначават се хора. Това е именно показателното, че тези хора нямат необходимата експертност, нямат необходимия опит и все повече административната дейност на общината влиза в една фаза, където тя подлежи на не само на сериозни критики в смисъл на експертност, но започва така да буксува административната работа. Защото приемането на едни неправилни, неизрядни предложения за Общинския съвет, само това ще го дам като пример, в последствие може да бъде взети мерки от областният управител, от прокуратурата и да бъде обжалвано пред административен съд. Това е следващото предложение, което се прие. То е във връзка с осигуряването на депа за хумус и за депониране на негодни строителни материали във връзка с изграждането на магистралния път Видин Ботевград и в участъка лот 1 Видин пътен възел Макреш. Няколко бяха нарушенията в представеното предложение. Първо, че не може безвъзмездно да се предоставя общинска собственост на юридическо лице, което не е на бюджетна издръжка. В случая имаме обединение от частни фирми строителни, обединение Северозапад лот 1, което е спечелило възложената дейност за изграждането на този участък от магистралата. Възложител е АПИ. Това са две различни позиции, два различни фактора в изпълнението на закона за обществените поръчки. Следващият момент. Един от терените, който се предоставя там, е публична общинска собственост. Нива, земеделска земя с начин на трайно ползване, пасище, което е защитено от закона за собствеността и ползването на земеделските земи. То не може да бъде унищожено, защото при всички положения самото депониране ще унищожи този статут. Трябва да се поддържа в този вид и не може да бъде използвано за такава дейност. Не беше заложено рекултивиране
на терените, защото те са земеделски земи и съгласно наредба 26 за рекултивиране и възстановяване на тези земи при ползване за подобни дейности, се изисква те да бъдат възстановени в съответния вид, за да се ползват за дейности. Това рекултивиране евентуално трябва да се направи от общината, което ще доведе до разходи, а ако не се направи, съответно след това не може да се отдава под наем, за да се формират съответните приходи за общината. Ще направя едно сериозно така отклонение, че в никакъв случай тук не говорим по някакъв начин да се пречи за изграждането на пътя. Подобно внушение, което се правеше в моя мандат във връзка с изменението на общия устройствен план, и всички ние бяхме свидетели на протестите, които блокираха Е-79 и колко видински граждани и други пътуващи мръзнаха и бестваха по 4-5 часа в колоните, километричните колони, които се образуваха тогава. Тук става въпрос за изрядна процедура, защото тя, ако не е изрядна, както казах преди малко, ще бъде върната от областният управител, ще се намеси прокуратурата и ще се проточи много във времето. Така се случи с едно друго решение в моят мандат, което беше взето с председател също, Геннадий Велков, за осигуряване на 150 000 лева за медицинските сестри в болницата, което не беше законно и беше отменено от административен съд. Добре, да защо по тогава начин, се приемат такива предложения при положение, че след това по подобен начин се прие това предложение с нарушение. Хем не беше изрядно, с нарушение. Съгласно закона за общинската собственост, безвъзмездното право на ползване се учредява, освен, че за структури, които са на бюджетна издръжка, и по закона за общинската собственост с решение на общинския съвет, където гласуват положително повече от 2/3 от общинските съветници. Това са 22-ма общински съветника, трябва да гласуват за. Геннадий Велков обяви за прието решението по закона за местно съправление и местна администрация. Изискуваме 17 гласа, като имаше 20 гласа за в подкрепа на това предложение. Поредно нарушение от председател на общинския съвет, който навсякъде декларира и се хвали, че има 30 години опит като политик. Това са причините, защо се получават тези неща. Отговори на въпроса, който ми зададохте преди малко. Защото в крайна сметка не може само да излизаш и да правиш някакви изявления, касаещи твоята персона, единствено, нали, в смисъл колко си велики, колко другите не разбират нищо, защото и такива неща чухме, а реално за теб да нямаш никакви полезни дела. Подобни хора с какво ще се похвалят, че са направили, са постигнали за община Видин, дори в 30 годишния си опит като политици. Кой пише тези предложения и защо се стига до там, защо се стига до там, че се пишат едни предложения с нарушения, които след това биват върнати? И това протака нещата много във времето. Именно. Аз точно това обясних, че сега това предложение следва да бъде върнато или от областния управител, или от Видинската прокуратура и да протече един процес на изготвяне на ново предложение. Аз се обърнах и казах им, че не е изрядно предложението, да бъде оттеглено и след като се изготви изрядно на следващото заседание, това също съществува като правна възможност за кмета на общината. Изготвено е от служители на общината, подписано от кмета на общината и това е предложение на кмета на общината. Конкретно, отговорността в случая е на кмета на общината. А защо не са изрядни? Отговора го давах преди малко. Липсата на капацитет и експертност в една част от служителите от общината, които замениха тези, дето бяха освободени неправомерно, нечестно и тези хора естествено ще се потърсят правата по съответния съдебен ред. До кога ще продължават да работят така общинските съветници? Общинските съветници? Вероятно, още 3 години. Докато е мандата и на общинския съвет, на местната власт, на кмета на общината и на кметовете на кмета. Ако нещо не се случи през срочи, ако гражданите не решат да потърсят сметка
да покажат, че не са съгласни с подобно, поведение в Общинския съвет, защото местната власт представлява местната общност. А конкретно общинските съветници представляват интересите на гражданите на съответната община пред местната власт, пред общинското ръководство. Кмета на общината и политическия кабинет. Политическия кабинет са заместник кметовете. Да, но знаете ли, ние преди около седмица с колегата Калин Иванов направихме една анкета с гражданите на Видин дали познават общинските съветници. Оказва се, че хората не се интересуват и са вдигнали ръце. Така да се каже на жаргон. Еми, това е, мисля, че е един резултат именно такова поведение на общинските съветници от една страна. От друга страна, все пак аз винаги съм се обръщал в разговори с случайни разговори с граждани в някакви, на някакви събития, където съм бил в определено качество, че хората трябва да проявяват интерес към тези неща. Трябва активно да участват в изборите. Ниската избирателна активност довежда именно до избиране на неподходящи хора. Когато се избират неподходящите хора, виждаме какви скандали и циркли се случват в съответните представителства на местната власт и на държавната власт. Такъв е изходът. Такъв е изходът от подобна ситуация. Ваши колеги наскоро ми зададоха въпроса какъв е моят прочит сега вече на местните избори миналата година. Има ли нещо по-различно? По-различно са резултатите и това, което се е случило за една година. Тогава аз много се надявах, че ще бъде продължено това, което ние сме постигнали в нашия мандат. А ние виждаме сега, че се влезе в един оправдателен режим. Дават се обещания на празни, в последствие нищо не се изпълнява и за да се прикрие това поведение, започват оправдания и търсене на други виновни. Добре, благодарим ви много за това участие. Сега е време за реклами и след това веднага ще разберем с каква нова придобивка се здоби община Вършец. Добро утро, Северозапад! Северо-запад от 8 до 10 всеки делник на живо.